Ей. О, шефке, здравей! Здравей, Мария! Как си? Добре, чистиш ли? Ами да. Затова ти нося препарати за цял месец да има за какво да чистиш. О, мерси. Да те питам, шефке, пусна ли заплатите? Да, пуснах ги. Искам да те кажа, че съм те възнаградила с 500 евро. О, мерси, Бог да те благослови. И не забравяй, че днеска се до 5 часа да ми се тръгне след мене. Добре, добре. Няма да си тръгне след тебе. Хайде, чао. О, чакай малко да се видим. Няма, утре ще дойда пак. Не бързай. Оф, защо ли я да карам доставки? По-добре, че си тръгна. Чакай да... Оф, тръгна си. О, Боже, това е благодат, Господи. Ти каза да ни крадем, а пък аз трябва да дам пари за тях. Но не искам да дам пари за тях, Господи. Какво да направя? Господи, аз ще ги открадна, но не искам, Господи. Какво да направя? Абе, какво пък толкова? Ще ги открадна. Ще оставя тук един-два, другите ще си ги взема вкъщи. Оф, 3 часа е. Какво да направя до 5 часа? Чисто е тук. Какво да направя? Тръгни си. Аз ще си тръгна, но ако ме срещне шефката... Тя си тръгна. Тръгни си. Ами ще си тръгна. Чисто е тук. Какво да направя? О, здравей, скъпа. О, здравей. Как си? Добре, а ти как си? Много добре, как ти мина деня? Много добре, а твоя? Имаме малък проблем. И какъв е той? Щупи се колата и няма да мога да варя на работа, докато не го оправим. Пак ли тази кола? Какво да направя? Ти знаеш, че с нея работим и изкарваме прехраната си. Но на мен ми трябва 400 лева. Не, ти взели заплатата, че на мен ми трябва 400 лева. Ами взех заплатата. Господи, как да му кажа, че взех 500 евро? Ако му кажа, той ще ми вземе всичките пари. Какво да направя? Излъжи го. Излъжи го. Но как да го излъжат, нали сме семейство? Излъжи го. Излъжи го. Абе, какво пък толкова? Това е благородна лъжа. Ще го излъжа. Ами, скъпи, взех само 300 евро. Нищо, скъпа, не се притеснявай. Бог ще промисли и за нея, за да може Господ Бог отново да ни благослови от нея. Амин. Ти си моя. Така, вижте, братя и сестри, Сатана как вързва човека, когато лъжи. Но ние не осъзнаваме това всичко. Това е човешката душа, бъде вързана от Сатана. И на това го правим всеки ден, без да го осъзнаваме. Аплодисменти. Така, продължаваме нататъка. Майко, аз отидох на разходка с детето. Добре, дъще, отида на разходка с детето, но ако видиш дядо Коледа, да не снимаш детето с него, защото трябва да се отличим от другите хора. Добре, майко, няма да го снимам. Петел ръслинки с дядо Коледа, Петел ръслинки с дядо Коледа. Дядо Коледа, леле, всички деца се снимат с него. Дали моето дете да не се снима с него сега? Снимай го. Снимай детето, не е грях. Ама нали обещах на майка си?
Снимай го! Не е грях, снимай го! Папа, толкова, ще го снимам. Айде, малки, отиди при дядо Коледа, виж колко е добър, ще ти даде един голям подарък. Леле, да не разбери. Леле, да ни разбере детето, че купих аз подарък. Амин. Ти си моя! И след като Ти си мой! И след като бъдат вързани поради техните лъжи, дори дядо Коледа и той в сатанинската връзка, идва най-тежкото. Аплодисменти, ако обичате. И така продължаваме нататък. Леле, леща сварих, а олио няма. Какво да направя сега? Ще ходя при комшиката, може би тя ще ми даде. Все пак тя е вярваща. Здрасти, сестра ми, Бог да те благослови. О, здравей, сестра ми, Бог да те благослови. Сестра ми, имаш ли малко олио да ми дадеш? Уф, какво да направя сега? Излъжи я! Какво да направя? Излъжи я! Вече ми е омръзна, всеки ден идва да иска. Копък толкова. Ще я излъжа. Имам 2 бутилки олио, но не ми се дава сега. И сестра ми, свърши го. Пред Бог ти казвам, съжалявам много. Леле, нищо. Да, сестра ми, да не забравя. До вечера имаме служение. Добре си дошла. Ще ти чакам, сестра ми. Ако искаш, ела на църква. И какво да й кажа аз сега? Излъжи я! Сериалите почват! Излъжи я! Ще ходя, сестра ми, обещавам ти пред Бога. Ще те чакам, сестра ми. Айди, Бог да е с теб. Леле, тази Йоли не ми дай, сега сериалите почнаха. Ще си сега вкъщи. Ти си моя! Ти си моя! И след като бъдат вързани поради техните лъжи, идва най-тежкото, това е скръбта, която печел върху хората. Вие сте мои! Вие сте мои! Говорете истината. Исус от Назарет! Истината ще ви направи свободни. Исус от Назарет! Святи души. Исус от Халелуя. Назарет! Свободен си, чадо, в името на Исус. Свободен си, чадо, в името на Исус. Исус ти кръсти, сестро. Благословена бъде, чадо. Благословена бъде в името на Исус. Халелуя. И така само истината ще ви прави свободна. И те следват само истината. И така, ало, върнете се. Ще искат нещо да ви кажат младежите наистина. Наредете се. Спокойно, без Стой, Михала. Дай на микрофони. Дек микрофони. Братя и сестри, не лъжете шефовете си и бъдете покорни на мъжете си. Братя и сестри, не крадете шефовете си. Сестри, не лъжете съпрузите си. Братя и сестри, не лъжете вашите майки, защото те ви дадоха живота. Братя и сестри, почитайте майка си и баща си. Братя, сестри, не се лъжете помежду си. Братя и сестри, не дайте да лъжите, когато някой идва да иска нещо от вас. Дайте го с драго сърце. Амин. Деца, искам да ви кажа, че дядо Коледа не съществува. Пазете се, братя и сестри, защото дявола
обикаля като река Ешло. Говорете истината и истината ще го направи свободни. Алелуя. Айде, адиос. Айде, адиос. Айде,